Слага се като раничка, сега ще застее, ще пристегне малко. Okay, perfect. So keep it like this. Like this. Put your hands here. Слагай ръцете там, да ги задържиш да не падна, докато той вързва. Only here. Само горе. Дръж. Той сега ще стегне по сърда. Between the bones. Това трябва да е на кокълчето, да които стърчат. Мила, изведи ми от рекасата да вземе едно хапче още. В чантата, най-отдолу в една турбичка има много лекарства. Изведи едно от тях да взема. Чаре, добро утро! Повръщане при Това някакво нововведение ли е това? Не, клиентът си прави Пише там, където е летище. Виртуална реалност и си прави такова Junior, той ще му прави клип за виртуална реалност. Аха. Където пише самолет. Намери ли го? Какво? Да, изведи ми едно хапче и вода. Тук сме недорасли тази работа. Юридически сме недорасли. Ало. Юридически сме недорасли. По принцип има и с Smart Likeoming. Връзкото в природа.